Бургоджиев, сега, когато се намираме в ерата на персонализираната медицина, сега днес, когато се говори толкова много за личностно центрирания подход в медицината, можем ли да кажем, че тук в УАРИЛ, в Уни Хоспитал, всеки пациент получава индивидуална персонална грижа? Да, бих казал с пълна увереност, че това в нашата реанимация се случва. Реанимацията наистина е оборудвана с много висок клас техника и бих казал, че разполагаме с всичко необходимо, за да посрещнем нуждите на всякакъв вид тежки пациенти. Към пациентите наистина има индивидуален подход. Тези хора се залежават тук, тези хора страдат. Това, което нашите сестри и болногледачи им дават, е една човешка грижа, една човешка топлина, едно човешко отношение към тях и много силно се надявам, че точно това отношение намалява до някаква степен тяхното страдание. Ето имаме един пациент, да кажем, реанимация второ легло, R2. 5 неща да изброим, които индивидуалният подход за R2 включва. Естествено, това е първо неговото заболяване. Адекватната терапия за този вид заболяване, правилните грижи, т.е. вече тук, ето, като трето място отиваме пак към тази съпричастност към пациентите, правилните грижи, емпатията и накрая, разбира се, благополучния изход от всички тези мероприятия, които се извършват за неговото оздравяване. Тази реанимация има 15 легла, като тук в тази голяма зала, която виждате, са 12 и в съседство още 3. Това е бокс за неврохирургични пациенти, които се отделят там, за да не бъдат тук в общото помещение. Най-радостни сме, когато пациентите ни излизат в почти перфектно състояние от тук. Вътреболнични инфекции в едно интензивно отделение винаги ще има. Това е неизбежен проблем, от който, за съжаление, не можем да избягаме. Но бих искал да кажа, че тук работиме в много тясна колаборация с микробиологичната лаборатория, която е, мисля, на много високо ниво, с много бързи тестове, които ни позволяват до час и половина ние да сме вече наясно с патогена, който е изолиран от материала, изпратен от съответния пациент. И по този начин ние абсолютно адекватно можем да третираме съответно този болен с най-подходящия антибиотик. В този комплекс от мероприятия също сме в възможност на всеки пациент да вършим една много бърза диагностика, защото болницата разполага с прекрасни специалисти, с много специалисти, с добра техника, която ни позволява винаги, когато имаме някакъв проблем, веднага да се обърнем към съответния специалист и със съответните диагностични методи, независимо какви са, защото наистина имаме възможност тук по всякакъв начин да въздействаме върху пациентите, ние да търсиме причина, за да можем след това да насочено да лекуваме.